Мистер Петров, той е винаги суров, живее в Славейков, пее и се смее на живота си. Книгата не е с весело начало, но като цяло трябва да си позитивен, без да си наивен. Понякога съм малко агресивен, не мога да съм си пасивен, защото си ми противен. Схемите, големите с парите, потекват ти мъзгите и шаниш ли ме, плюй си на петите. Създавам сцените с автомата на промените, патроните, вадя ги от кашоните, ще те снабдя с метал. Акаш като самосвал, искаш да си го погълнеш цял, скоро май не си пипал. Хич не ме е жал, пак съм те ебал, пич не си, а си кавал. Става и се махай чао, вау, този май не е разбрал кой съм и от кой квартал. Не прекалявай с ливенският кашкавал, по-дребен си от най-ниският мангал. Повреден аз ти казвам бай, не се май, а си тръгвай преди да викаш вай, дишай. Говориш пред джедай, сека наред навлиците като теб дед искат да намажат от зеления пастец. При го тоя амфет, скрили брати Ахмед. Ти не си Фред, а си Барни, яме Барни за салама. Няма драма, има гума, стига рима незначима. Ръгам бясно, твоето тясно, не е ясно колко ти е прясно.